емисията ще видите. Глоба заплашва фирмата, съборила стена на сграда в центъра на Бургас. Учители на протест в първия учебен ден. Пороите в Испания взеха жертви. Добър вечер на 13 септември. Вие гледате новините на канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. РДНСК Бургас спира строежа, заради който падна част от жилищна сграда. Собствениците на фирмата изпълнител ще бъдат санкционирани заради това, че са допуснали разрушаването на съседната сграда. Припомняме, че вчера багер подкопа основите на сграда в града и събори стената на приземния етаж. При инцидента няма пострадали хора. След като в четвъртък цяла стена от жилищна сграда рухна по време на изкопни работи в съседство, строителният обект ще бъде спрян, а собственикът на компанията санкциониран. Проверяващите са констатирали. Изпълнен е масов изкоп с дълбочина около 2 метра и при тези изкопни работи се е срутила външна оградна калканна стена на съществуваща в съседство на този имот стара сграда. Тухлената седерия е изпаднала в изкопа и строежът е компрометиран и е налице ситуация на авария. Това констатирахме. Строежът не може да продължи преди да бъде укрепена къщата в съседство. Първо със заповед ще бъде спрян строежът, след което ще бъде разпоредено незабавно да бъдат предприети мерки с цел укрепване на съществуващия строеж и допускане на последващи ситуации, с които да се застрашава живота, здравето и сигурността, както на строителите и работниците в новоизграждащия се строеж, така и на минувачите по тротуара. Хората от района смятат, че строителната фирма трябва да възстанови нанесените щети на сградата. Те, нали, имат техници там, инженери, това, те трябва да се сетят, защото ако са по-низки зидовите на тимела, нали, зида, кое е по-плитък, пък те купаят сигурно още 1 метър или метър и нещо надолу. Опитахме се да открием за коментар собственика на фирмата изпълнител, но не можахме да се свържем с него. Работниците по строежа също отказаха да коментират случилото се. А защо се случи така да се разруши съседната сграда? Питайте началниците, питайте мене. Продължават проверките на служителите от РДНСК Бургас по скандалния строеж и изясняването на причините, довели до разрушаването на жилищна сграда. Учители от цялата страна се организират през социалната мрежа за протестна акция в първия учебен ден под наслов «Време е мон да пие една студена вода». За целта педагозите ще носят шише с вода, с което да демонстрират, че вече мон ще пие вода заради налагането на противообществени политики. Този път инициативата не е заради заплати, а заради липса на диалог и несъгласие, важни наредби и постановления да се променят от чиновниците в Министерството през лятната ваканция на учителите. Протестът стъпва и на петицията от преди няколко месеца, подписана от над 6300 души срещу постановлението на Просветното министерство, според което екипи от педагози трябва да събират отсъстващите ученици от домовете им. Във възванието във Фейсбук учителите посочват, че това е опит да им се внедри полицейска роля. Председателят на СБУ Янка Такева реагира на готвените протести с обръщение, в което подчерта разграничението на синдикатите от въпросната акция. Освен нейния съюз към КНСБ, подписи са положили и останалите представители на социалните партньори от отрасловия съвет към МОН. През лятото община Бургас извърши цялостен ремонт на 11 класни стаи в училищната сграда, която се използва съвместно от математическата гимназия и гимназията за романски езици. Старите чинове и столове са подменени с нови. Стаите с нова настилка, нова дограма, нови учебни дъски. Община Бургас планира вътрешните ремонти в сградата да продължат до година с други учебни кабинети. През 2019 беше обновен и просторният двор на училището, в който са изградени нови спортни площадки и зони за отдих.
Английски гражданин е задържан за блудство с деца от ромската махала в Сливен. Мъжът е на 44 години и живее в квартал Надежда в Сливен. В британските медии се появи информация, че осъденият за педофилия англичанин Даниел Ериксон Хъл се е спасил от британското правосъдие, като е станал пастор в ромската махала в града на 100-те войводи. Пребиваването му в страната обаче е законно. По думите на прокурор Белева, той е познат на прокуратурата, тъй като през 2016 година е била получена европейска заповед за арест от Великобритания за предаването му във връзка с разследване за сексуални престъпления. След излежаване на присъдата си, лицето се е върнало отново в България. В Сливен мъжът имал регистрирано сдружение, като се е занимавал с проповедническа дейност. Срещу него е образувано досъдебно производство под надзора на окръжна прокуратура Сливен за извършени блудствени действия с повече от 2 малолетни лица. Мъжът е задържан за 24 часа, предстои му да бъдат повдигнати обвинения, като ще бъде поискана мярка за задържането му под стража за 72 часа. Двама души загинаха в наводненията, причинени от силните валежи в Югоизточна Испания. Това потвърдиха спешните служби на автономната област Кастилия-Ла-Манча. Автомобилът на двете жертви е бил отнесен от придошлите води в село Куадете. Загиналият мъж е бил на 61 години, а сестра му на 50. Според Испанската метеорологична служба, това са едни от най-проливните дъждове в историята на Испания. Бурята преминава днес и утре над средиземноморските крайбрежни региони на Валенсия, Аликанте и Мурсия. Властите във Валенсия отмениха учебните занятия за над 200 000 ученици в 84 общини. В Мурсия също затвориха училищата и местният университет. Ураганът Дориан разкрива истинското си лице почти две седмици след като удари Бахамите като ураган от пета степен. 2500 души продължават да са в неизвестност. Потвърдени са 50 жертви на стихията. Мащабната операция по възстановяването на щитите е в ход. Повече от 13 000 жилища са разрушени. Първоначалните изчисления на американска застрахователна компания показват, че отстраняването на последствията и щитите след Дориан ще струват между 3,5 и 6,5 милиарда долара. Архипелагът продължава да получава подкрепа и финансова помощ от целия свят. Легендарният баскетболист Майкъл Джордан дари за каузата 1 милион долара. Кралицата на попа Мадона определи строги правила за своите фенове, като неспазването им ще доведе до изхвърлянето на нарушителите от концертите й. Ако някой използва мобилен телефон на концерта ми, ще бъде изхвърлен от залата, отсече певицата в изявление по повод 14-тия си студиен албум с символичното име Мадам Хикс. Мадона ще ангажира компанията Yondr, която ще осигури заключващи се чанти за телефон, които могат да бъдат отключени след концерта. Някои фенове се са съгласили с молбата и, вярвайки, че певицата иска концерта да бъде почувстван, а не постоянно да се гледа в телефона. Наскоро Мадона се оплаква от вредите, нанасени от мобилните телефони, вярвайки, че те са я раздалечили с децата й. Синът и Дейвид беше лишен от телефона си, защото, както казва тя, децата й са били обсебени от снимките на други хора и са започнали да се сравняват с тях. Днес в Бургас започна фестивалът на рибата и виното. Той ще продължи до 15 септември в неделя. Фестивалът се организира със съдействието и подкрепата на община Бургас. В трите фестивални дни в района на експоцентър Флора, бургазли и гостите на града ще могат да опитат пресни морски деликатеси, приготвени на живо пред тях. Освен това, организаторите обещават и богата развлекателна програма. Ще ги привлечем с това, че сме поканили различни актьори и музиканти, които ще готвят тук на живо. Имаме музикална сцена, но имаме и кулинарна сцена. Имаме детска зона с безплатни работилници за майките и за родителите, всички и за децата. Имаме всяка вечер концерти на живо. Първата вечер група Силует и Обратен ефект, втората вечер концерт на група Пив, а третата Панайот Панайотов и Тоника Севе се събират, за да изпратим този прекрасен фестивал. Разбира се, едни от най-добрите ресторанти в Бургас готвят прясна морска храна, деликатеси. В рамките на фестивала селектирани винарски изби от цялата страна ще представят най-добрите си вина, допълнени със съвети какво вино с каква храна трябва да съчетаваме. Ние сме вносители на вина от Чили, Аржентина, Франция и Италия. И обхващаме
почти всички региони от дадените държави, като във Франция сме акцентирали върху едно розе. Така, комбинацията и синергията между продуктите вино и риба предполага, че портфолиото ни е застъпено с бели и пенливи вина. Още в първите часове на старта на фестивала десетки бургазлии го посетиха. Според тях подобни събития привличат все повече туристи. Да видят града. Все още има какво се види. Пясъчните фигури, изложбата, рибарство е тук, Тутанкамон. Все още до края на септември. Има какво се види в Бургас. Много повече трябва да ги привличаме даже. Им казваме, заповядайте. Бургас е най-хубавия град за живеене. Поне за нас е така, но елате и вижте. В последния фестивален ден ще се проведе конкурс за най-добра рибена чорба на Бургас. В него могат да участват заведения от града, които да покажат, че знаят най-добрата рецепта за рибена чорба и могат да я приготвят най-добре от всички. Победителят ще получи специален приз, който ще може да окачи заведението си и през следващата година ще гарантира, че именно там се предлага най-добрата рибена чорба в Бургас. Традиционната годишна изложба на бургаската фотографска общност вече е открита в експоцентър Флора. Всички любители на фотографското изкуство могат да се насладят до 28 септември при вход свободен. Вече 11 години авторите от бургаската фотографска общност са неразделна част от културния живот на града. До днес те са реализирали повече от 70 изложби и други фотографски проекти, които са били представени както и в Бургас, така и в София, Габрово, Стара Загора, Казанлък, Благоевград и в чужбина. Тази година в изложбата участват 19 автори с над 40 снимки, като отново са застъпени всички жанрове – портретна, пейзажна, улична, актова, абстрактна и минималистична фотография. Картините са на различна тематика и показват последните творби от изминалата година на бургаските автори. Наистина изключително интересни, вдъхновяващи фотографии. Имаме фотографии от Африка, от Русия направени, както и такива в родния ни град, в Бургас. Фотографската изложба вече привлича любители на изкуството не само от страната, но и от чужбина. Едни от най-въодушевените фенове на бургаските артисти-фотографи са и семейство Андерс от Англия. Тези снимки тук от моста от Бургас. Беше хубаво и Ахтопол също ми харесва. Така, отгоре. Прекрасната картина от Бургас. За съжаление не мога да я купа, защото не се продава. Мерси. В Сдружението на бургаските фотографи членуват 34 фотографи, професионалисти и любители, обединени от влечението си към това изкуство. Но всеки от тях има свой собствен стил, технически похвати и естетически виждания. Отново е петък 13-ти. От незапомнени времена до сега този ден предизвиква у много хора неясното усещане на необясним страх. На тази дата мнозина са така притеснени, че дори не излизат от вкъщи, други гледат на петък 13-ти като на най-обикновен ден и дори се забавляват. Психолози са установили, че хората, които се считат за нещастни, е по-вероятно да вярват в суеверия, свързани с лошия късмет. Те вярват и в това, че ако им мине черна котка път, нещо лошо ще се случи. Суеверия, според мен, може всичко да се случи на някоя друга дата, тъй че петък 13 според мен не е нещо особено. На петък 13 бях спечелил телевизор. Работил още, да. 13 е много хубаво число. Зависи на кой какъв късмет носи. И на мен е добър късмет. Не съм забелязала нещо лошо. Да. Усмихнати, добрички, да, това е разходката. Позитивни хора. Докато някои отказват да пътуват въобще на фаталния ден, други даже се осмеляват на петък 13-ти да летят със самолет на далечни разстояния. С настроение и дори на шега възприемат датата петък 13-ти и музикантите от бургаската група Силует. Не съм фаталистка в никакъв случай. Може да съм суеверна, но не съм фаталистка, да. Как гледате на този ден? Смешка? Ами като всеки един обикновен ден, петък, още по-хубаво, че е петък, края на работната седмица за повечето хора. Чуден ден за излизане и да, забавление. За мен петък 13 също е един хубав ден. Аз даже съм летял на петък 13 и бях много доволен от факта, че билетите са адски евтини. Така че аз го харесвам като цяло този ден. Не съм фаталист, очевидно.
Заради суеверието на хилядите хора по света във фаталния петък е изчислено, че на този ден само в САЩ бизнесът губи около 900 милиона долара, тъй като много хора просто не отиват на работа. Докато американците дори не ходят на работа от страх да не им се случи нещо лошо, бургазлии напук на нарочения ден намират начин с усмивка да го превърнат в ден за шеги и забавления. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.